famously as the Murder Hotel. Но още да не се това. Venus. Venus. Bre, Saki is Johnny. Saki is Johnny. Nothing at all. Oh my. Wow. This is your wake up call. Prepare to die. Wow, your free spa weekend was a lie, luring you into this deadly trivia game. No, трябва да плащам ли? Ето много тъпо. Да плащаш ли? It's all pretty standard family vacation stuff. Okay, first question. Чао. Oh shit. Which Shakespeare play is Mark Antony in, besides Antony and Cleopatra? Муля. Мора. Какво е това? Каква е тази игра? What the hell? Ти няма време, какво е? Ти да, не знам, аз дам нещо. Какво това е, ако бихте бе? Аз това го знам. And the correct answer is... Who got the question right? Get fucked. Time for consequences. Кой е ще бъде наказан? Кой се е кръстил Джони? Аз. Никой не мога да кажи. Трябва да избереш място да се скриеш. Какво ти е? Избери си място. Абе, кой не избери място? Брах, избрах. Now I'm gonna need some volunteers. On your device, choose a row or a column. Oh, trying to push me. Let's try another one. Oh my god. Not awesome. What has three hearts? Okay. dude, mate. Faz is not good. Кой загуби с мене? Аз. Ай, коче. Time to try to save yourself with a password. Enter a real four-letter word with your device. Make it hard to guess. If your password gets cracked, you die. Четири нули. А, фур... А... Павлята. Чеко, горимам. It should be too long to think up a four-letter word. Просто дадох някаква. Must enter a four-letter word. Couldn't think of a four-letter word? Yikes. Okay, I'll type one in for you. And I'm putting your password in the closed captioning. So if you have it turned on, everyone will see it. Ама защо не ми дадам своя дума? Everyone else will try to crack the passwords. As a team, guess either password on your device. You get a clue if your guess has a letter in the right spot. На мен даже не ми дали да сложат думата, нали, пишат думата и след това не ми изписат ерора. Тъпичко? О, не! Готово. Кво? Кво готово? Какво готово? Узналя? Не, чай, не е това. Лайкно. Нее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 е
Никакъв шанс. Какво? Стилян. Фор, сериозно Стиляне, фор. Права те. Ти няма да играеш повече, ти умря. А, не?
О, имам опции. Кой ще загуби и ще взем жълта? О, на третия пас е. Тихо, мал. Let's keep moving. What has the most calories? О. Ти мога ли да отговоря? Да, мога да отговоря. Кой беше сега? Oh, yeah, shit, I'm an idiot. Какво си? Опача, бе. Георги сега Google. Не, не, успокажен съм измамлив. О, сега бе. Ето я. The rest of you. Майко ме, какво пътя бъде? Малко ме плаше. Мене. I've made a version with some killer generated prompts. The game will send a question to your devices. Type in the funniest answer you can think of and hit send. Да, сега някой от тях трябва да загуби. Ще така на живота. I made this time longer than usual, so you'll get extra stressed out when you still can't think of anything funny. Какво можеш, е? Okay, let's see what gags and goofs you guys came up with. The most discouraging advice to give a teen. All right, everyone else, vote for the answer you like the best. Нет, просто... Не, просто на ред! Тук, бе! Да, ясно го спава! Хо? Що? Сега ти взема живота. О, шит! Е, сега... Чао, майко, човек! О, за втори път! О, късно се повтори, на четвърти. Е, Чамок, но и можех да ти открана живота. Next question. Само аз стисна към е. Who's the shortest of these NBA players? Е, трябва знам, бе. Аз не съм гледал NBA, няма. Лебон Джеймс, виждам тук. Да, бе, Билон Джеймс. Дори. Мама, че ти ми звучи като нисък човек. Знаеш какво? Лави Бърм ти име на бял. Дай едно. Лави Бърм ти име на бял. Те са пълнички от него. А отгуй нещо е. Георги. Да. Също го говориш. Аз не... Аз не... Аз не... Аз не... Аз не умрех, как така ще отговаря. Да, да, няма да умреш. Аз си по-често е под заплаха. Да, защото печеля пак пари. The player who rolls the highest will die. Oh my god. But we've got some help to make this more interesting. You have an extra die that you can give to whoever you want to make their odds worse. Time to roll. The player with the highest total dies. Die. Someone had to be killed by dice. That's just dice. Just a minute. I'm dead. Oh my god. И това остава само. Аз в Team Fortress. Kill bonus. Only one of you is still alive. Най-добре. You know what that means. You know what that means. Oh my god. Oh shit, той пан надолу. Какво означава? You've made it so far, but can you escape? Моля. Какво? I'm gonna give you a category. Он... Чай, много малко време. Tap each answer that fits the category, and then press submit. Стойте! Let's see the right answers.
You advance one space for every correct answer. Ты толку плачешь? But you're not alone in here. Oh my. If a ghost catches up with you, they will steal your life force. Then they can escape and win the game. Here's everyone. And ghosts get a third chance to catch up to you. Time is almost up. Давай ударить. Какого стиля он применил? Две? Here come the ghosts! О, нет. Извини, только муша. Punctuation marks. Какого? Punctuation. Найди травы. Маркс. Лиза. Не! Аз пак да следвам. Окей, това беше странно, но... Кой път? Би трябва да бъде, да. Я да свикам. Какво си? Какво си? Какво си? А, мислях, че дадох. Да. О, не. Как си искане? Вот така е лун, така е Штафана мъж. Голф клубс. Голф клубс. Ааа, майк. Не! Опа, сиши. Ах! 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 Ти неща трябва да ги научим ти. О, не! Да! Муле! Кога знам си? Вон тука! Не са шума! Гай, успеши, сериозно! Матец, кой беше? О, Майкл! Йес! Дали трябва да... Yikes, there's a ghost right behind you. Ghost? Oh shit. Yes! Да, аз нямам опцията! Да! Another life force swap! Не! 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 Аре! You can do it! О, какво? Ай, биза! Малко, аз не отговорих. Е, и бизата, и бизата. И бизата. А, хик. Не, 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 чакай. Пепърс. Не, това за пепърс. Значи това. О, малко. Ис, не, какво? Май му трябва... Не. О, о. Абе, трябва ми две. О, не. Муля. Какво? Моля! Ай, му маше тупа! О, не. Какво? Това е добре! НЕЕЕЕЕ! Ааа, кой че фитиш да умреш, ако не отговориш правилно, трябва да си перфектен отговор. Мисля, че е това. Йес! Тук тук може да се отговарят два пъти, аз съм много прозрен. Аз не всички после... Обрязвам всички... Ти не е честно! Това си Крейг застъпиш пред 2000. Don't live! But who cares? But who cares? Yeah. Викле? Е, браво, ти беше бахтяк. Ти беше много епично, бе. Ама аз пак печеля. Бе, бах. Сега, какво ще правим? Ами верна другите, чакай.